Здравейте! Автокъща AlexNet Group представя Seat Arona 1.6 дизел автоматик. LED фарове, LED стопове, камера за заден ход, два цвята, много хубава джанта, изключва, отключване, започване, навигацийка, старт-стоп, дигитално табло, черен таван. Практичен икономичен автомобил, идеален за градски условия и извънградски. Много хубави фарове, дистроник. За ценителите на марката Seat. Всичко е Volkswagen всъщност. Който желае да заповяда тест, преглед, всичко е възможно.